Вчера аз присъствах и на самия избор в парламента на господин Анастасов. И чрез вас още веднъж честито. Много успехи на това изключително високо място като конституционен съдия. Искам да му благодаря и чрез вас за 3-годишната ни съвместна работа, за всички хубави неща, които успяхме да направим и да стартираме за нашата област. За мен като политик господин Анастасов направи всичко възможно и от позицията, която вземаше като народен представител и като заместник председател на Народното събрание. И всички трябва да му благодарим за положените усилия. Човек, който ни щадеше сили и в политическия живот да работи и за Ямбол, и за всички общини. А колкото до мен, да, наистина съм следващия в листата. Имахме дълги разговори и с политическото ръководство на нашата партия. Позицията на всички нас е това, което съм поел като ангажимент, като областен управител. Ще продължа да го изпълнявам и няма да заема място в Народното събрание. Имаш ли натиск за такова решение? Не, предполагам, че някой от вас, още от самото начало, когато господин Анастасов беше предложен за конституционен съдия, се досещаха, че аз искам да си изпълня ангажиментите, които съм поел. Всички проекти, които сме започнали, искам да ги видя наистина в един завършен вид и правя всичко възможно това да се случи. Абсолютно не е имало никакъв натиск от никоя страна. Казах ви, имахме доста дълги разговори с ръководството. Чиста преценка, политическа преценка за това какво трябва да се направи и как да го направим. Каква е преценката? Кой ще заеме това място? Продължават разговорите и събота и неделя, тъй като листата, знаете, от 8 човека. След мен е Галина Симеонова. Там ги знаете кои са другите. Събота и неделя имаме заседание пак на ръководството. Преценка кой ще влезе и ще заеме мястото на господин Анастасов като народен представител.